Здравейте, аз съм Илиян Вангелов, студент на Софтуни. Сега ще ви разкажа малко за моята история. При мен историята за Софтуни започна малко планирано. С мой приятел решихме, че трябва да се преориентираме да сменим сферата и направихме проучване. Бяхме решили, че това е също нещо, което би ни завлякло доста софтуерното инженерство. Направихме много бързо проучване. Отидох до Софтуни, взех си книгата за основи в програмирането и реших да видя за какво става въпрос. Прегледах там няколко видео лекции предварително и написах едно-две домашни, нали, там Здравей свят и другите подобни. И си казахме, това е много яко, трябва да дадем шанс. И така тръгнахме, края на лятото записахме курсът, който е безплатният в Софтуни. Там много ни хареса тази атмосфера на взаимопомощ, менторите бяха много отзивчиви и някак си цялото усещане е едно такова, че са събрали хора с една обща цел и идея и всеки си помага това нещо да се постигне. Няма го типичното, трябва, нали, тия си по-зле, че аз съм по-добре, там някак си само, че се държат едва ли на ръка за ръка всички. Та атмосфера много ми хареса и така решихме да запишем и основния модул. Едно от нещата в софтуерни, които ми помогнаха страшно много и в сегашната ми работа, бяха всъщност екипните проекти. Дори и да е нещо симулирано и малко и с учебни цели, най-много се симулира работната среда и хаосът, който всъщност цари в търсената информация, това да нямаш представа с какво ще занимаваш, да търсиш начин да проработнят нещата, понеже в повечето случаи в екипните проекти трябва да се сблъскате с технологии и неща, които са нови, нямате опит, а това нещо е ежедневие на работа, така че това умение да се справяш бързо с новите неща, да ги освояваш и да ги прилагаш, за мен е най-безценно от цялото ми изследване. На хората, които възнамеряват да се занимават с софтуерно инженерство и се двумят на къде да се насочат, въпреки да е най-голямото клише, си мисля, че винаги трябва да се казва това нещо, трябва просто да се уверите, че това нещо ви харесва и че ви се занимава, защото ако не се натискате да го правите постоянно и това нещо не ви доставя удоволствие, трудно ще се получи нещо качествено и кой знае колко добро. В софтуни имате предпоставките да се настъпвате колкото искате, така че мисля, че е едно правилно място.